Е така. Я покажи косата пак, разтръскай така. Давай, разтръскай я пак. Стига толкова. Дай целувка на камерата. Усмихни се. Смихни се така. И кажи, обичам ви, бабо и дядо. Обичам ви, баба и дядо. Ще ви очаквам. Ще ви очаквам. Кажи на камерите. Кога? За на Чичо Ники сватбата. За на Чичо Ники сватбата. Кажи им на колко годинки си навършил. На 4, 5, 6. И по-нататък. Кажи им Сега си на английската 3. азбука. Айло, Шиле. Азбуката, тати, без да си Кажи, лигавиш. дядо, кажи Без да дойде да ми жалба. донесе шоколад, Милка. Ела седни тук и му кажи. Да ми донеси Ма гледай в камерата. шоколад, Милка. И кукла, Кукла, Барби. Барби. Кажи, дядо, ходя на детска. Да, дядо хода на детска. Кажи как се казват госпожите ти. Натка, Едната госпожа как се казва? Натка. А другата госпожа? Госпожа Петрова. А лелята? Коя е Леля, бе? Леля. Леля. Леля ти Милка. Леля ти Милка. Ти ще Ти я говориш ли с забрави нея ли по да ти скайп? Милка? Тя се казва Милка. Стани и изправи Като се. шоколадите, Милка. Няма да се приказва с нея. Хайде, стани.